Здравейте, железни бойци! Аз съм Смага Кинг и днес започваме една изцяло нова поредичка Boom Beach. Тя е една от игрите на Суперсел и ние си я прибавяме съвсем гордо в нашия плейлист Игри на Supercell. Тази игра прилича от части на Clash of Clans, но разбира се е доста различна. Най-важната структура от вашата база в Boom Beach е вашата штабна квартира, тя е главното помещение, където се намирате вие, именно тези, които управляват своята база и командват своите войници. Имаме редица сгради и редица важни оръжия, които бих искал да ви разкажа преди да започнем с първите битки, за да имате горе да го представя за какво става дума. Това е снайпер. Тя е много важна и една от основните кули. Тя бие демидж, стаб... стабилен, на далечно разстояние, но стреля с еднократни изстрели. Не е особено добра срещу тежко бронирани войници. Това оръдие, също е едно от основните структури, той има много-много стабилен демидж срещу вражеска броня, но сметка на това зарежда много бавно и най-голяма армия от пехотинци може да го заличи доста бързо. Срещу армия от пехотинци бих ви препоръчал да си построите картешници, те са много добри, защото стрелят с цял поток от куршуми и могат да ги избият доста бързо. Същото се отнася и за огнехвъргачката. Тя би е много стабилен демидж. Друго интересно при нея е, че дори след като е спрял да стреля, демиджът от огнехвъргачката се стаква и може да продължи да ви гори доста стабилно. Друго основно уръдие е Мортерът. Той е част от артилерията вашата база. Много важно уреди. Тези от вас, които гледат моята поредица Гаргата, глупости говоря, моята поредица за Assassin's Creed Black Flag, моят кораб Гаргата, Кощо що бе с такива мортар уръдия. Скоро ще влеземе в пълна употреба на тези уръдия. Ще ви ги покажа. Нямам търпение, честно казано. А, други уръдия, които бих искал да знаете, са вече специалните класове. Бум уръдието. То е огромно. Може би едно от... Наистина това е любимото ми уръдие. А, още известно като Годзила уръдие. То стеле с изпепеляващи изстрели, много дълго време се зареждат, обаче няма броня, която да може да се мери с него. Наистина уникално урадие. Не случайно го кръстихме Годзила уръдие, защото ако някога една гигантска Годзила смее да излезе на този бряг, Годзило би, би могло да я разпука, убеден съм. Друго специално урадие е ракетната установка. Тя е артилерия, стреля на огромно разстояние и мога да ви кажа, че бие уникално хубав демидж. Много стабилен. Проблемът ти е същия като при мортара, че ако влезеш вътре в нейния обсек, ето в това кръгче, което виждате, с бялата линия оградено, ако влезете в този обсек, урадито няма как да ви стреля, защото то е пригодено само и единствено за далечно разстояние. За разлика от снайпер кулата, която бие всичко около този кръг. Това са основните дефанзивни уродия във вашата база. Сега ще ви разкажа за основните сгради. Там където се помощава народът, който вие трябва да пазите във вашата база, се казва резиденция. Той живее в тези къщички и ви изплаща парички хората тук, за да може да поддържате вашата база. Това е данък. Това е един от основните източници на злато. Много важно да го апгрейдвате на време. Друг източник на материал, който ви трябва, е железодобивната руда. Тя е много важна, защото имате голям източник на желязо от тук, което е едно от основните, повтарям, основните материали за апгрейдване. Разбира се, имате и каменна кариера това е мина, в която машина дълбае дълбоко навътре в земята, за да добавяте скъпоценни камъни, обикновени камъни, галените и какви ли още не е други материали, които са жизнено важни за вашата, за вашата база. Сега тук се обработва дървото и се произвежда стабилно количество дървен материал, който може да използвате за вашата база. Всички тия материали, разбира се, трябва да бъдат складирани някъде. За тази работа имаме трезор. Трезора върши голяма работа, защото покрива, може да съхранява много материали. И имаме си. Място за съхраняване на дървен материал. Също така си имаме хранилище за камъни. Доста, доста полезно е. Камъните са наистина много важни. И разбира се, имаме хранилище за желязо. То е с покрив отгоре, защото ако слънцето напича желязото през лятото, е доказан факт, че металът се разширява и може да деформира материалите, които трябва да използваме друга важна структура, една от любимите ми е радарът. С него си разширяваме обсега на нашата карта и колкото по-надалече виждаме, толкова по-надалече може да изпращаме нашите лодки. Което е много, много важно. доста ценно е, бих казал. Сега, това е уражейната. Уражейната е много яка, защото вътре може да апгрейдвате вашите войници. за момента аз съм апгрейднал всичко, което може да апгрейдва за ниво 11. Ако апгрейднеме Нашата щабна квартира ще може да апгрейдваме още от а, всички други сгради. Както казах, тя е центърът на вашата база, тя е най-важната структура. Ако опонентът ви ви напада и разруши тази сграда, той ще спечели битката. Ако ви нападате някой и разрушите единствено тази сграда, печелите битката. Тя е много, много важна. Колкото повече вдигате левела, толкова по-силно ще стават и толкова повече нови апгрейдчета и нови структури ще се отключват за вашата база. Това е сърцето на базата просто. А, сега аз много обичам да апгрейфвам оръжията на първо място, преди да процедирам с другите неща. Но за тази работа ни трябват малко материали, което ми напомня, че е време да ви запозная с останалите компоненти от играта. Виждате, горе в, в горната част на екрана са изписани всичките ресурси, които ви трябват. Злато, дърво, камъни, желязо и джемове. Джемовете са диамантчета, които може да си ползвате в игричката. Много приятно. Това тук е моята десантна войска. Това са лодки с които а, организираме десанти и нападаме базите на други онлайн играчи. Това е моят кораб Гаргата. модерния си вариант. Виждате колко е мощна. А, можем да си правим различни групировки на армиите. Да си ги запомняме и така нататък. Това е много полезно. Моята лодка. Това е боен кораб, разбира се. А, той може да съпортва войниците, които са на брега, да стреля срещу техния враг, да им осигурява боеприпаси, да им дава живот и така нататък. Много я, ще ви покажа в действие, как точно се работи с нея. Това са лодчици а, от различните острови, които сме освободили. И те идват и ни благодарят по този начин като ни дават ресурси. Виждате, че ги управляват малки момичета с бели коси, представителки на племето, което живее в тази местност. Всеки ден имаме определени типове награди. Аз разбира се ще взема камъни, защото са доста така полезни, а другото си имаме. Сега е време да организираме една десантна армия, но преди това две други съобщения. Новия апдейт на играта, причината, която всъщност ме накара да започна в поредичка, я разчупи и я направи супер, супер як. Направиха а, кабинка за герои. Това са специални войски, точно като героите в Clash of Clans, <coughs> които могат да променят битката в... <coughs> Извинявам се, във ваша полза. Не ми стигат паричките. Я да видим. Ще трябва да дам 34 джема, за да платя Остатъкът, който нямам, който не притежавам от а, 80 643 жълтици, разбира се. Апгрейдването на героя е супер важно, така че категорично ще го апгрейднем и ще чакаме героичкото да стане по-силно, за да може в някой от следващите епизоди да ви разкажа за него. Имаме си подводница, която се спуска на дълбоко, за да търси ресурси и с дълбините. Другото нещо, което исках да ви кажа е, че аз имам. Task Force, то е нещо като клаша в кланс и той ви отваря редица мисии, които да минавате заедно с приятели. В момента може да считате това съобщение като открита покана да се присъедините към моя клан. Всеки е добре дошъл. Просто трябва да сте отключили ниво 6 на вашата база, централната база, за да можете да имате право да се присъедините към Task Force. Естествено. Името на моя Task Force е Кинг. Вие сте категорично повече от добре дошли в тази база. Сега ще ви покажа повече за нея. Ето го, Task Force. А, момент. Имаме право на 50 души. Казва се Кинг. Железният легион, Smaraging, готови сте за бой. Това са всичките участници. Uh, отново казвам, добре дошли сте, идвайте смело. Тук имаме доста повече участие, отколкото предполагах, но мисля, че има място за вас. Разбира се, ние сме само 22 ма. Време е да станем 50. Искаме само активни играчи. Така че една от основните, един от основните поводи за кикване ще бъде неактивност и също така грозно поведение в uh, чатът. Ако не успявате да се справите с атаките си, няма да се притеснявате. Никога няма да ви изгоним с това, напротив, ще ви помогнем да станете по-добри. Ко-лидерът е Галена. Към нея винаги може да се обръщате към, а, с въпроси, ако мен няма. Когато дойдете в а, кланът, искам да напишете съобщение, че сте видяли това клипче и че идвате да служите на Галена и на мен. Много е важно да го напишете, за да знам, че сте мои хора, че сте стабилни железни бойци. Не забравяйте да дойдете с точно това съобщение и ще започнем много стабилно да си правим войни, ще засилим кланчето и ще се забавляваме много, обещавам ви. А, сега е време да ви запознаем малко с конкретиката на играта. Това е островният свят. Това тук е нашата база. Това е целият свят, който съм отключил пред мене. Всички тези малки островчета са бази на врагове, които вие може да атакувате, да унищожавате. И когато унищожите една база, тя се превръща в ей това нещо. Освободено село, от което ви се носите ресурси. Много е яко това. Виждате, имаме още места да откриваме с радара. Облаците са местата, които трябва да отключиме. И най-големият враг в нашата игра. Те са двама всъщност. Единият е Доктор Терър. Другият е Хамърман. Тях, приятели, аз да не ви натоварвам с прекалено дълъг клип, ще тъкваме в следващия епизод на нашата поредичка, а и за да може да има малко съспенс. Много ви благодаря за епизода, очаквам коментари от ваша страна и се гответе стабилно, защото в следващия епизод ще организираме масирана атака с моята армия и ще се разиме нечия вражеска база. Благодаря ви отново, пожелавам ви един уникален ден. Чао, чао!